Нужда от такава дълга лампа и няма майстор кой да ви я направи, имам решение за вас. LED осветление за вашата кухня, мебел или импровизирайте, може и в гаража. Решението е следното. Имаме такъв профил, режеме го където си искаме, примерно на 48 см, на 1,20 м, продава се на пръчка от 3 метра. Може да направите и 6 метра с две пръчки. Системата е много лесна и удобна за работа. Сега ще ви направя кратка демонстрация. Аз съм си подготвил няколко мостри. Профила се предлага с вградена LED лента. Няма нужда да залепвате запоявате. Лентата е вградена в него. Свети в момента предлагаме само с неутрална светлина. 120 диода на метър. 10 вата на метър. Както ви казах, е доста удобен продукт. Режете на желания от вас размер, независимо дали ще е през 3, 2 диода, 1 диод, без значение дали ще е на 48 см, дали ще е на 43 или над метър, 2, 3, без значение. Режете, взимате кабел с букса, има специализиран за него и само пъхате и той светва, в случая, понеже е с сензор, и той свети. Изваждате, спира. Доста е удобен за монтаж, спестява доста време, доста пари. Предлага се профил за вкопаване, два вида. За рафт стъклена полица може да направите светеща. Прав профил, ъглов, който е доста добър за кухни. Към самата система се предлагат различни видове сензори, например с препятствие, димиращ, в случая този е димиращ, който съм монтирал. Може да увеличаваш и намалиш самата светлина. Има и дистанционно управление, може с дистанционно да пускате и спирате осветлението. Всякакви възможности, в зависимост от желанията на клиента. Това е цяла система от LED осветление, край на поялниците, край на залепване, отлепване на ленти, на фири, които като режеме, оставаме, хвърляме и така нататък. В същото време сме ги заплатили. Спестява и пари. За повече информация, jesurgroup.com.